Държавна опера Стара Загора се здоби с нов интернет сайт за своята 90-та годишнина. Идеята за осъвременяване на стария интернет портал е на Георги Митев, директор маркетинг и реклама и едно от новите лица в екипа на културната институция. Стария сайт не беше поддържан, актуализациите бяха спрени, нали, не знаем защо, бяха много стари информациите. След това почнах да разглеждам сайтовите с опери в чужбина, исках да взема някоя нова технология, да видя как е навънка. Продажбите не вървяха така, както е редно в 21 век. Много хора от Гълъбово, от Раднево се обаждат по телефона на нашата билетна каса с желание да дойдат и желаят да запазят, да резервират места. Но се притесняват, защото всичко е по телефона и като дойдат, може друг да им взема местата. Ето защо Георги Митев решава да въведе приложение, позволяващо онлайн продажба на билети, чрез което всеки от дома си може да резервира и заплати места за спектакъл по избор. Подобна иновация е въведена единствено в Софийската опера, заяви Георги Митев. След анализи и консултации намерих фирма, която да ни помогне с изграждането на нова платформа, нов сайт с онлайн продажби на изключително ниска промоционална цена с тяхна помощ. Обърнах се, естествено, имаше такси, които трябва да се покрият, хост, домейн, програмиране, защото исках да направя нова система с програма, която хората да могат от вкъщи с дебитна карта да се запазват и купуват места. Сайтът разполага и с англоязична версия. В близките дни се очаква да бъде пуснато и приложение на китайски език. Наред с работата си като маркетинг директор, Георги Митев е и наследник на един от дългогодишните касиери в операта. Дядо му Райчо Митев заема поста главен касиер в продължение на цели 30 години. Моето семейство е обвързано с операта. Моя дядо Райчо Митев е бил един от първите финансисти в Стара Загора и е бил от първите счетоводители на операта. Това е машинката, с която той изчислява в заплатите в операта. Резулта 07, BE7, която е немско производство, произведена в Германия 1943 година. Това представлява един метален калкулатор, с който той е смятал заплатите на всички в операта. И ми е останала като спомен, един безценен спомен. Той е бил счетоводител до 78 година, 1978 година. Георги Митев е доказателство на думите, че камъкът се тежи на мястото. Въпреки тежкия период, в който операта се намира, воден от семейните ценности и родова памет, присъща на млад човек съобразителност, Георги вярва, че решенията на финансовите проблеми в институцията са намерени, остава пътят да бъде извървян.